Ето тук разбираме, че с Божието Слово, още в първия стих се казва, че още в първия ден на седмицата Мария Магдалена дойде на гроба сутринта, докато още беше тъмно. Знаете ли, тази жена, Мария Магдалена, тя цяла нощ не можа да спи. Тя мислеше за това, което стана с Исус Христос. Защото ние знаем, че Мария Магдалена обичаше много Исус Христос. Халелуя! Ние знаем за възкресението на брат му Лазар. Исус Христос как възкреси Лазар, когато беше мъртъв. Те си спомниха за дните, които прекараха заедно с Исус Христос. Исус Христос ходеше в тях, ядаха хляб, споделяха нуждите си, споделяха всичко, общо това, което имаха. Амин. Халелуя. И затова тя се каза, че рано сутринта отиде в гроба. Рано сутринта да види. Но се каза, когато видя гроба, видя, че камъкът беше вдигнат и се върна, за да може да се съобщи на Симон Петър. И когато учениците чуха, че камъкът го няма, Исус Христос го няма вътре, и се каза Божието Слово, че те веднага тичаха на гроба да видят това, което каза жената, дали е вярно. Халелуя! И се каза, когато те стигнаха, вижте, когато Петър и Йоан стигна на мястото, видяха, че плащарницата беше там, но Исус го нямаше. Амин! Гроба беше празен! Гроба беше празен, но Исус го нямаше там. Исус беше възкръснал. Халелуя! Слава на Бога! Слава да бъде на Господа! Ние няма да говорим в това, когато Исус Христос беше на гроба, Той къде отиде и какво направи, но ние знаем, че Исус Христос е жив. Амин. Исус Христос е жив. И това учениците го видяха. Още искам да продължа да чета от 11 стих надолу. А Мария стоеше до гроба отвън и плачеше, и така като плачеше, надникна в гроба. И видя два ангела в бели дрехи, седнали там, където бе лежал Исусовото тяло. Един от към главата, а един от към нозете. И те казаха: жено, защо плачеш? Казва им: защото са вдигнали моят Господ и не знаем къде са го положили. Алелуя! Още вижте какво става, че тази жена Мария, тя е в неудумение. Пред него няма открити неща. Той абсолютно не знае какво стана с Исус Христос, защото вижда, че гроба е празен. Може би тя си мислеше, може би някой е дошъл, за да може да вземе тялото на Исус Христос. Може би някой е откраднал тялото на Исус Христос. И тя не знаеше какво стана с това тяло. И вижте, по-надолу се казва, като каза това, тя се обърна назад и видя Исуса, че стои, но не позна, че беше Исус. Казва Исус: жено, защо плачеш? Кого търсиш? Исус говори с жената. Но се казва, че Мария погледна, видя Исус, но не разбра, че е Исус. И тя като мислеше, че е градинарят, казва му: Господине, ако ти си го изнясъл, кажи ми къде си го положил и аз ще го вдигна. И тогава Исус и казва: Марио. Тя се обърна и му рече на еврейски: Равино, което значи учителю. Казва Исус: не се допирай до мене, защото още не съм се възнесъл при Отца, но иди при братята ми, кажи им: възнасям се при моя Отец и вашият Отец, при моя Бог и вашият Бог. Амин. Вижте тук, когато Мария се среща с Исус Христос, тя се успокоява. Тя се изпълва с радост.
тя се изпълва с любов, когато вижда Исус Христос. Отначало тя беше притеснена. Отначало неговото сърце беше свито и каза, вижте, когато видя Исус Христос, тя мислеше отначало, че е градинар и каза, ако ти си го изнасял някъде, кажи ми къде си го изнасял, за да мога да отида да го прибера. И тогава Исус се обърна към нея и каза, Марио. Тогава тя разбра, че е Исус Христос. И тогава Исус Христос си казва, не се допирай до мене, защото още не съм се възнесъл при Отца. Но иди при братята ми, кажи им, възнасям се при моя Отец и вашия Отец, при моя Бог и вашият Бог. И Мария Магдалена дойде и извести на учениците, че е видяла Господа и че Той е казал това. Амин. Халелуя! Слава